Не всички приказки започват с имало едно време. За щастие има такива, които се случват пред очите ни, днес и сега, като приказката, която искам да ви разкажа. В нея едно момиченце от малък, далечен град България, тръгнало на път с песента и мечтата за любов без граници и стигнало в голям, вълшебен град, мост между древност и съвременна, модерна цивилизация. Това момиченце се казвало Софи. Нарича ли я Намара момичето? Кара ли я да пее с повод и без повод, а тя имитирала героините от любимите си индийски филми и импровизирала на измислен от нея език. Баща й не позволявал да стане певица, но сърцето му се сломило, когато прочути в целия край музиканти, дошли да я искат за солистка на оркестъра си. Разбрал, че момиченцето му е вече пораснало и няма друг път в живота, освен пътят с песен към сърцата на малки и големи. Славата на Софи Маринова се разнесла бързо. Отначало записите й се предавали от ръка на ръка, а после започнали да се продават от големи музикални компании, които побързали да я заключат златната си клетка. Дори и най-яростните критици на поп-фолка признават феноменалните й качества на певица. Не е за вярване, но през живота си тя не е посещавала никакви музикални уроци. Не може да чете ноти и кове верните тонове единствено и само благодарение на безпогрешния си слух, който е дар от Бога. 57-то издание на конкурса за песен на Евровизия, тя беше единствената, която не се възползва от така модерните мониторни слушалки, в които певците чуват гласа си и инструменталния съпровод, така както когато записват в професионално тон студио. Софи признава, че не е имала точна представа какво е Евровизия, но явно много добре познава любовта на българските си почитатели, които я изпратиха да представи страната ни в най-гледаната, най-критикуваната, но категорично най-престижната европейска музикална надпревара. Порасналото момиченце от малкия град тръгна за Азербайджан с усмивка и самочувствие и попадна в най-вълшебната част от продължението на приказката за своя ярък, като шеметен огън живот. Какво усети, когато излезе на огромната сцена пред препълнената дори на репетиции зала? Тисна, защото видя, че се разплаках. Стана ми много мило. И в един момент ми дойде моето детство. Нали, колко малка бях. И аз имах много палаво детство. Винаги въобще целият град го обикалям по цял ден. Тичам, гоненки, жуменки, въобще в калта. И викам, виж това циганенце от Етрополе, на каква сцена вече е дошло да пее. И се разплаках. Затова ми стана много мило, защото наистина сцената е огромна и много красива. Запей нещо, Софи. Какво да запея? Дорен дем дем дей, дорен дем дем дей. Обичам ви. Запали своя огън беше девизът на тазгодишното издание на конкурса и пожарът, който Софи се опита да предизвика съвсем сама на огромната фестивална сцена, не остана незабелязан. Не можа да изпепели конкуренцията и да се класира за участие в бляскавия финал, но не мъждукаше и не угасна, а стопли българите с самочувствието на едно достойно представяне. Баку смая Софи и тя съвсем по-детски възкликна пред екипа, който я следваше. Леле, все едно е нова година! И в известен смисъл имаше право. Градът с хилядолетна история сияеше празнично осветен от безброй светлини. Древната архитектура се сливаше по странен, но въздействащ начин с визията на един свръхмодерен, космополитен град, строен с размаха на приказните детски фантазии. Да, коментарите за политическите и социални проблеми в Азербайджан се сблъскаха с титаничната амбиция тази година конкурса да надскочи всички провеждани досега. Любопитно е дали участниците знаеха, че страната е на 140-то място от 167 държави в класацията за спазване на човешките права и свободи, че в затворите има десетки политически затворници, а в парламента няма нито един депутат от опозиционна партия. Дали това щеше да ги накара да се чувстват дискомфортно? Не разбрахме. Те бяха дошли на музикално състезание.
Изпълнителката Лорин се оказа единствената участничка, която се срещна с местни правозащитници. Властите в Баку протестираха пред организаторите, но шведското посолство защити певицата с аргумента, че не е нарушила правилата на конкурса. Толкова си красива и толкова загадъчна. Мислиш ли? Да, наистина го мисля и искам да ми кажеш. Как се чувстваше, когато всички говореха, че ще спечелиш конкурса още преди да си пяла на финала? О, това ме направи щастлива. Ласкаеше ме и ме притесняваше едновременно. Но аз мисля, че всички ние сме победители, защото всички сме творци и е просто въпрос на вкус, на предпочитание, коя е най-добрата песен. На Евровизия не става дума за победа, а за обединение на хората чрез музиката. Тук всеки има шанс да направи своето послание към другия. Наистина ли този конкурс ти харесва? Мечтаеш ли да се явиш на него? Има толкова много критики. Разбира се. Отдавна мечтаех. Всеки певец мечтае да застане пред толкова много хора. Мечтая да сподели с тях не само песента, но и проблемите, мислите, чувствата, които го вълнуват, както вече ти казах. Евровизия е идеалното място за това. Ние, певците, не бива да обръщаме внимание на критиките. Между другото, харесвам много парфюмът. Откъдето и да го погледнеш, събитието надмина очакванията, а държавата организатор се беше постарала и всичко блестеше с каратите на несметните богатства от приказните съкровищници. Гигантската спортно-концертна зала Баку Кристал Хол, която гледана отдалеч прилича на замък в царството на светлината, е построена за рекордните 8 месеца по германски проект с германски изпълнители. Залата е част от амбициозен план за модернизирането на столицата Баку и превръщането й в азиатски метрополис. Амбициите на Азербайджан и природните му богатства очевидно са достатъчни Баку да бъде домакин на Евровизия всяка година, стига да пожелае. Аз като пристигнах и викам, ох, това е моята държава, много е уникално, много тузарска, много скапарска. Вечер, нали виждаш как свети, всичко е много лъскаво. Наистина оставам с много добри впечатления. Естествено, че по някой път се виждам така в моя си филм и викам, ох, защо не знам английски. Обещавам, че като се върна в България, ще ходя на уроци на английски, да мога да се понауча, ма виждаш и Лоренцо така покрай мене се върти малко за някои неща, особено пък за ядене, нали? Защото детето знае да ми поръчва ядене, кафе, такива неща, викам Лоренцо, ела тук, мами, да преведеш, ако някой да се запознавам с някой, нали? Но, честно казано, не ми е някакъв проблем, защото съм заобиколена с вас и всички вие толкова добре го правите и имам то по-живия контакт чрез вас с самите хора. През последните 10 години конкурса за песен на Евровизия се превърна в територия за експеримент с най-актуалните и дори революционни технически средства за реализация на сценични и телевизионни продукции. Бюджетът, който инвестира EBU, сформиран от таксите на страните участнички и парите, които харчат държавите домакини, е все по-космически. Няма как да се отрече, че това е най-грандиозното ежегодно шоу в ефира на над 50 телевизии в Европа и Австралия. Според последните рейтинги, конкурсът в Баку е гледан от над 155 милиона телевизионни зрители. Няма никакъв смисъл да изброяваме подробно техническите параметри на спектакъла, защото е много по-важно, че очите се насълзяваха от разточителната му пишност.
Прословутия геополитически вот на финала продължава да съществува и да е проблем, с който организаторите се опитват да се справят, като внасят промени в регламента на конкурса всяка година. Но повод за изненада и коментари даде и гласуването в България. Повече нашенци са гласували за баладата на Сабина Бабаева от Азербайджан, вместо, например, за танцувалния хит от Кипър, който тази година беше представен от прекрасната Иви Адамо. Нейната майка е българка, а баба и дядо и с цялко роднини са гледали състезанието в родния Шумен. Нещо за феновете си в България. Това, което може да кажа е само, че ла-ла love you. Нищо повече. Всичко е хубаво тук. Всичко си е хубаво. А зад кулисите? Има ли приятелство? Наистина, истинско приятелство? Всички са много мили. Наистина се чувствам сред приятели. Български плиз! Ще направя грешки и не искам. Това е истината. Неоснователни са твърденията, че музиката вече няма никакво значение на Евровизия. Доказа го безапелационният и безпрецедентен в историята на конкурса вот за песента на Швеция. Цели 18 държави и дадоха максимален брой точки. Слава Богу, и ние я класирахме, защото логично, естествено и адекватно на масовия музикален вкус в страната дадохме максималните 12 точки за песента на Сърбия. Ние твоя любов ствар, да би ти е вратио, гледай то сам самоя, увек сам те волео. Ние моя любов ствар, па да не знам шта ću с ньом, želim ti sve najbolje. Всички ме питат защо се явявам за пореден път, след като вече имам своя голям успех. Второ място на Евровизия. Но когато от държавната телевизия ме повикаха и казаха «Ти ще представиш Сърбия отново», аз не можех да кажа «Не» и да откажа тази отговорност и чест. Тук всички дават всичко от себе си и това е смисъла на живота на един артист. Разбира се, че съм дошъл да спечеля. Мечтая да спечеля. Много се вълнувам, че съм тук, толкова близо до Иран, моята родина, от която избягах преди 10 години по политически причини. Тук също има проблеми с човешките права, затова се вълнувам толкова много. Но на сцената ще пея за любовта. Тя е най-красивото нещо на този свят. Почти всички пеят за нея. И вашата песен от България е за любовта, нали? Ето, виждате ли, Евровизия ни събира и всички ние превъзмогваме различията в името на това светът да стане по-добър. Искам да спечеля, но желая успех на всички. Не знам как да го обясня и как да го опиша това чувство за Евровизия. Аз си мислех, че наистина да, че си нещо, което си хода на концерти в България, на участие и така нататък, но това трябва да се преживее. Това трябва да го почувства, пожелавам го на всеки, да го почувства този адреналин. Може би, кое съм усетила? Много е по... Чувстваш се така на високо се чувстваш. Поне аз така се чувствам. Чувствам, че нещо, като че ли съм пораснала в моята творческа кариера. Така се чувствам на Евровизия, сега тук в Баку, като съм пристигнала. Самата сцена, самите хора, виждаш колко телевизии, колко радиа, обикалят всички изпълнители, взимат им интервюта. Въобще всички колко са положително настроени, усмихнати, как ни посрещат. И това те кара да се чувстваш наистина звезда. И те кара да се чувстваш така емоционално и зареден с много адреналин. Виждам сега тук колко всички държави как са подготвили, кой с туалет, кой с балет и така нататък. Така че въобще вече това съм го оставила назад, ако не спечела. Потехавкова е, полюбене аз те, не си ми се гирем, яка би виждал ден,
Много се забавлявам. Хората сякаш са полудели. Самата Евровизия е нещо много лудо. Има толкова много забавления. Страхотно. Музиката на всички е прекрасна. Много се вълнувам, че ще представя Италия, която е отново на конкурса след толкова години. Аз имам своите успехи на сцената, но тук е много различно. Има толкова различни стилове. Всяка страна показва какви са музикалните и вкусове. Да, победителят е един, но конкурсът показва как се развива музиката в Европа. Интересно ми е, забавлявам се, но всичките тези интервюта и снимки понякога идват в повече. Нека всеки гласува както намери за добре. Важно е коя песен остава хит и след Евровизия. На сцената е част от естетиката на Евровизия и е по-скоро задължителен, отколкото случайен. Особените песни, които понякога достигат и до финала, вече не дразнят феновете и анализаторите. Събитието много отдавна е надскочило смисъла на един впечатляващ телевизионен ефир. Превърнало се в среща на музикални продуценти, композитори и аранжори. Приятелски купон за певци, които не живеят в небостъргачите на собствената си самозабрава. Превърнало се в панаир за медиите от цял свят и ако се подходи с ясна стратегия и конкретна цел, може само да се спечели от едно достойно представяне. Обсъждат, например, бабите от Русия, а продуцентът и авторът на идеята за тяхното участие доволно покриват ръце и броят парите, които вече са направили по край страхотната ротация на песента, пародия на европейските поп-хитове. Бабушки, скажите, а вам не кажа... Не ви ли се струва, че хората са полудели? Не, тук е много хубаво. Жалко е, че у нас повечето от песните и концепциите, с които други страни се класират успешно през последните години, нямаше да имат никакъв, ама никакъв шанс. Справка от победителите Лорди през 2006, през Верка Сердючка, второ място през 2007, чак до братята Джедуард от Ирландия, които в две поредни години, 2011 и 2012, са в челната десятка, независимо от подигравките на българските журналисти. Бяхме в България преди 5 години на почивка. Беше прекрасно. А защо идвате на Евровизия за втори път? Защото сме близнаци и всичко правим по два пъти. Миналата година беше моята Евровизия, тази година е на Едуард. Миналата година не бяхме известни в Европа, но вече имаме много фенове и пеем за тях. Не е случайен успехът на Стунджи и Елица, които преди успехът с петото си място през 2007 съвсем не бяха толкова известни и толкова шумно хвалени. Те и досега остават най-нестандартният избор за българско участие. Широко се коментираше, че песента на Софи била чалга. Е, явно не е, след като чалгите на Румъния, Гърция, Кипър и Молдова са на челни позиции. Може би трябва да спрем да бъдем ни риба, ни рак в музикално отношение и да търсим повече популярност при съседите. Има традиция страните от бивша Югославия да гласуват една за друга. Правят го страните от бившия СССР, скандинавците, понякога без да има значение дали песните са наистина добри. Песента трябва да бъде добра. Помните ли Рибак? За него гласуваха всички. И сърби, и македонци, независимо, че представяше Норвегия.
Да, вярно е, че ние на Балканите имаме близки музикални вкусове. Аз харесвам българската песен, а българите може би харесват моята, така и с гърците, и с македонците. Не съм сигурен, че хората от другите страни могат да почувстват нашата емоция. Тя е балканската ни кръв, така че да гласуваме едни за други не е въпрос на политика, а на усещане и същевременно е логична и успешна формула за класирането ни на финала. Трябва да се подкрепяме. Ние любовства, да би ти е в радио, гледай то сам само я. Uvek sam te voleo, nije ljubav stvar, pa da ne znam šta ću s njom, želim ti sve najbolje, ova ljubav samo moje brodolo. Сещам се най-малко за три приказки, в които огледалото играе изключително важна роля. В нашата, огледалото, което ни показваше, че хем сме най-красиви, хем сме най-добри, очаквано за едни и неочаквано за други, се счупи. Но това, повярвайте ми, не означава 7 години нещастна любов, а просто ни води към 7 мъдри поуки и 7 мъдри съвета. Крайно време е да спрат призивите Българска национална телевизия да се откаже от участие в конкурс. Голяма работа. На кой ще му е мъчно и кой всъщност губи? Ние. Полша и Чехия били бойкотирали. Напоследък те нямат силни играчи в поп-музиката. Унгария, Австрия и Словакия се отказаха за по една година, но после се върнаха. Италия, същата тази Италия, която участва от самото създаване, се нацупи за цели 12 години, но от две е отново на сцената. Харчили се много пари. Че Албания и Македония да не са по-богати от нас, а вече са в десятката. Има ли алтернативна възможност за актуалната българска поп-музика да впечатли внезапно и да прикове вниманието на огромно количество експерти, журналисти, фенове и най-обикновени телевизионни зрители? Коя е по-престижната и бляскава поп-сцена, на която могат да пеят певците ни и да звучат песните на авторите ни? Кой, освен Българска национална телевизия, направи опит да изведе родната поп-музика по-далеч от местната и самодостатъчност и локална слава? Евровизия дава уникален шанс на онези, които го осъзнават, искат и могат да се възползват от него. Ама аз точно това викам на Крумна, нали, на продуцент. Викам, абе, аз се чувствам тук като в приказка, като някаква принцеса. Това сънувам ли го, викам, ощипима, викам, да се събуда от този сън. Той е направо прекрасно. Точно така се чувствам. Важно е зрителите да осъзнаят отговорността си при избора на песните, които представят България. А авторите и изпълнителите да гледат и слушат конкурса не поведнъж, а ако трябва по 100 пъти. Това ще им помогне да се представят с адекватен звук и аранжимент, с получлива визия и концепция за сценично изпълнение. Ако певецът излиза сам на сцената, това трябва да е осмислено заради внушението на песента и оправдано чрез актьорското му поведение. Ако ще го допълва хореография, то нека балетът да не е от физкултурници с аеробни движения. Но най-важното е жури и най-вече медии да се освободят от предразсъдъци. Всякакви предразсъдъци. Евровизия е мека за крещящата яркост и нестандартните концепции. Има и още много поуки. В парченцата на счупеното огледало всеки може да види своята истина и да бъде прав. Никой не обича дългото поучително размахване на показалеца. Лошия вълк, който изяжда червената шапчица, в крайна сметка пада в кладенеца с търбух пълен с камъни. Злата вещица изгаря в пеща, метната от Хензел и Гретел. Мащеката на Снежанка хваща пътя, натирена от разкаяния баща на красивото момиче. Порасналата девойка от нашата приказка направи своите изводи и си взе поука. Върна се с гордо дигната глава. Записа се на курс по английски и си поръча нови песни. Приключението и в страната на чудесата я превърна в по-отговорна и в по-категорична в амбициите си звезда. Е, малко съм тъжна, защото не споменаха нашата България, нали? И не отидахме на финал. И съм тъжна, но пък знаеш, че тук две седмици се забавлявахме, се запознахме с много колеги и виждаш, че еуфорията наистина е много голяма. И мога да кажа, че ми е мъчно в момента за България и че искам да сидвам при всички вас. Преди да те попитам как си обясняваш това, че не успяхме да се класираме за финала, искам да ни разкажеш на всички нас за усещането ти под сцената от представенето тази вечер.
Честно казано, аз даже, нали, въобще не мога да повярвам и мисля, че сънувам, че не казаха България. Защото, знаеш, ние целият екип се постарахме като облекло и като визия. И да не говорим, че аз дадох всичко от себе си. Изпях песента с много любов, с усмивка. Въобще дадох всичко от себе си. Не знам защо така се получи. И все пак, как се чувстваше на сцената? На сцената се чувствах... Знаеш, че много я хвала тази сцена. Знаеш, че много я харесвам и това ми беше мечта да пея на такава сцена и се радвам, че ми се сбъдна да дойда точно тук в Баку и аз да пея на тази сцена. Така че аз съм си го изживяла по мой си начин и съм много щастлива. Good evening, Europe! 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 Schönen guten Abend in Baku! Ти вече обеща да те видим отново на сцената на Евровизия. Какво не знаят българските изпълнители за конкурса? Какво разбра ти самата за него, когато дойде тук в Баку? Нали, тук зад кулисите, като гледам изпълнителите, много любов блика от тях. Много усмивки. Не се роват толкова в то какво казала, някакво казал. Сцената, вече го казах, че е уникално и че много пари са хвърлени тук в Баку за цялото това нещо. Не знам, трябва да се изживее това нещо. Пожелавам го на всеки български изпълнител да го изживее този момент, защото наистина е прекрасно. И така, че до година аз пак ще се явявам, пак ще правя музика. Само стига България да ме избира и да ме праща мене. Не всички приказки завършват с три дни яли, пили и се веселили. Всъщност, най-хубави са приказките, които продължават. 1001 нощи. Най-малкото защото точно в този момент пред телевизора в един далечен провинциален град стои друго малко момиченце, което си казва: аз мога по-добре, аз ще успея. Виждам те. Точно така е. Ти ще успееш.